Коса хора, самарих сме някъде днес, ще цъкаме тривиадор. И да нямам близко. Добре, това е толкова много наблизко, не е хубаво да сме необичани. Така. През коя година за първи път е излучен покемон в България? 2016 май беше. Как точно не е близко е? И двамата бяхме на една сестра. Къде я знам, бе? Не се интересувам от покемони. Поне спечелих втори. И тук ще се заобградя. Антонио, колко е максималният химически валентност? Не им пука, давам рандом. Фак! Аз къде го знал това, бе? Клас. Минаха ма пак. На колко години е Стивън Кинг, когато пише по... 10! Рандъм! Господ! Знаех си, че е някакъв мод. Ей, то зеления. То зеления на всеки въпрос се получава точки, бе, Васи. Следващ въпрос. Колко часа е часовата разлика между София и Париж? Колко беше, бе? Не помня. Добре, той го знаеш. Синя го знаеш. Хак. Мисля, всички сме сравнителни. Да, с Лондон ли беше 10, не помня. Да. Изравнихме се. Всички сме с по 2800. Така последно. Отколкото ще се състои първия клас студенти? 40. Не, 20 бяха. Yes! Да, 40, това ми го зададоха. Да. Това го помня, 40 бях. Да. Това го помня. Ето колко зеления. Завладяване. Битка. Кой е първия? Кой е известен с танца, наречен лунна походка Майкъл Джексън? Уау, това аз не прочетах. Колко? 4? Откъде я знам? 5. Шлако е! Това го знаеше. Поне бях близко. Има такова. Всяко това не го знаете. Вау, става бахтелесния въпрос. Колко коледа има в Париж? 3. Това го знам.
Синя ще бие по мен. А, не. На територията на коя държава се намира хълмът Магедон? Къде произлиза Магедон? Иран ли? Къде беше? Не помня. Израел? Не си спомня. Армагедон е апокалипсис. Нещо такова беше. Какъв по народност е известен химикът Димитрий Менделев? Откъде я знам, бе? Фъков. Вземи го. Губа 400 фък. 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 И сега ще се опитам да си го върна. Приятели. Не. Дай парите. Дай точките. Така, thank you. Сега ще го връщам, нали? Какво е шофар? Рандом. Колко е в... 4. Yes! Стоп! Yes! Зеления няма да го бия. Той не е приятел. Бой да го бия. Лазурите... Откъде я знам? Зелен, моля се, посиня, моля. Нищо не съм ти направил, моля. Така, посиня, браво, бе. Двама приятели, не знам запис. Да, записки на улица. През кой век е живял българския хайдут Неделю войвода? 19, 18. Fuck off. Бой, така. Кой да го там, мама? През 1900 се провежда първото европейско... до 23 години България ли ГДР, не знам. Thank you, man. Дай 400, така. Fuck off, сега ще се види. Не, давай зелен. Кой е първият българин директор на Българска археологическа институт? Знай си, бутнавил. Това ще е. Зелен, плиз, атакуй по... Фък. Кой е с... Рапан. Уау, това ако не го знае. Така хора, взехме ги. Не беше... Да, беше трудно. И може би това ще е за този епизод. Чат. Искам да им пиша. Готово. Заповядайте.
Ктус. Готов. Факов. Все. Плиз. Лагна. Така хора, дуже приключно до надіюся, харесало. До скоро.